приказки редят. Завистниците не могат да спят, щом чуят името му пак се палят. Лаят зад гърба му, но нямат кураж. Лицемерни усмивки, а отвътре мираж. Юли машината е номер едно. В кошарни го знаят, няма втори като него. Момичетата го виждат, става им горещо. Що мине покрай тях, забравят всяко нещо. Ерген е, ама търсен, няма празен ден. Всички питат Юли къде. Той е пак напред, не могат да му устоят. Като влезе в града, Юли машината разбива всяка тишина. Ергенска легенда, това е неговият стил. В Монтана момичетата казват: Юли, ела при нас, мили! Юли машината върви напред, без да гледа назад. А душманите броят всеки негов резултат. Юли машината дава газ на бялото БМВ, шаси ся до Амарината. Душманите говорят, ама празна е картината. Колкото го мразят, толкова е по-силен. Юли машината винаги непобедим. А-ле-ле-ле-ле-ле-ле, а-ле-ле-ле-ле-ле. На мама. За завистниците на дума само гледайте и се учете. От Юли машината кошарник да се знае.